Казвам се Пламен Владимиров, роден съм 1980 година в град Видин. Занимавам се с земеделие от около 20 години и заедно с моя съдружник Борислав Гочев отглеждаме зърнени култури основно и маслодайни в района на град Видин. Откакто Ник станаха дилъри на Кверненланд, започнахме по-сериозно да работим с техниката на Кверненланд. Започнахме с една турилка, след това закупихме още две турилки и сега закупихме и една пръскачка, серията Т4. Честно казано, търсихме специфична машина. Трябваше първо да бъде доставена в съвсем кратък срок. И имахме специфични изисквания за машина. Те не са толкова срещани на такова ниво оборудване. Това, което видяхме, нали, в предварителните проучвания, видяхме, че Кверненланд има точно такава машина, каквато ние търсиме. Основното, което търсихме ние като пръскачка, това е ширината, която е 36 метра, защото цялата система на сеитба, на пръскане и торене се базира на тази ширина. Трябваше задължително да е 36 метра и другото най-маловажното е колеята да е 2,80. И като цяло най-важното е, че има изключване на секция по секция. Това е страхотно предимство с секшен контрола, невероятно просто. Тази машина отговаря абсолютно на всичките тези наши изисквания и много сме доволни от това, че успехме да намерим такава машина. Системата на рок случая работи изключително добре, с 5 сензора, постоянно поддържа височина, штангите са доста лекички. Работиме в случай на 50-60 см от височината на растенията пръскаме. Това помага също много, особено когато се пръска в леко по-ветровително време, т.е. нямаме загуба на препарат, загубата е минимална. Наблюдавам, че всъщност ние по никакъв начин не се отказваме от удобствата на самоходната пръскачка. Напротив, мисля, че тази пръскачка по никакъв начин не е по-лоша от една дори съвременна самоходна пръскачка. Всички екстри са абсолютно като на самоходната. С тази разлика, че цената е многократно по-евтина, отколкото на прикачена. Да не говорим, че обслужването е също многократно по-леко. За мен е изключително важно да съвместим, защото имаме различни техники, така че не съзнаем инвентара на коя машина ще се закачи. Тази причина е важно тя да е изобус подготвена. Тоест, да не ни притеснява на която машина ще закачим и да работим. Радвам се изключително много, че с този избор не направихме грешка, така да се каже. Изключително добре, още повече ставаше въпрос за едно решение, което трябваше да вземе доста бързо и машината да се остави за доста кратко време. Радвам се, че с нашите партньори от Ник успяхме да направим бързо доставката, точно на време, защото всъщност това е много важно. Нали, да бъде точно време, за да използваш точно когато е нужно и по никакъв начин не съжалявам за избор. When farming means business.